Здравейте! Днес ще ви покажа едно упражнение, което се нарича координиране и за целта ни е нужно пиратско око върху силното око и тенис топка. Като цяло една от най-важните функции на очите е координацията с ръцете. И това, което се случва, когато имаме проблем с тях, е, че координацията се измесва от слабото към силното око и така всичките привички, например дигането на чаша, са на база на силното око, т.е. чашата винаги е пред слабото око, за да може да наблюдаваме пространството с силното. Начинът да се коригира е като лишиме силното око от възможността да вижда напред и използваме само слабото око, като в момента с тази топка мога да си поиграем малко, така че да се тренира този рефлекс на координация между ръцете и зрението, което идва от слабото око. Ето как. След като топката отскочи, самия рефлекс на окото е да я наблюдава. Тъй като сме инвестирани в игра, самата роговица се фокусира на близко и далечно разстояние спрямо движението на топката и това общо взето е упражнението, което прилагаме върху окото. И колкото по-резки и отсечени са нашите движения, толкова по-бърз става рефлекса на слабото око, като в началото може да ви е доста трудно да намирате топката в пространството, но колкото повече се упражнявате, толкова по-добър става рефлекса. Като в даден момент може да започнете да си правите живота по-труден. Например, като я фърляте с ръка зад тялото, ето така. Се опитвате да я намерите в по-ниски пространства, но за целта на видеото, тъй като и аз не съм го практикувал доста отдавна, ще продължавам с по-лесни мятания, за да има по-бърза, да има ритъм в фърлянията, да може повече ситуации да се отиграват. И ето как работи играта. Хващам, фърлям, като редувам ръцете, забележете през цялото време, за да се изменя леко ъгъл, иначе се получава нещо като навик, където окото дори да бъде затворено, вече топката ще бъде намерена. Правил съм го с бутилки, които са за тренировка, за фърляне, но общо идеята беше тогава да я фърля и да я намеря, без да използвам очите си, за да съм сигурен, че когато я мятам зад бара, ще мога да я намеря, когато са ми отворени вече. И общо трик, който не успея да го направя 10 от 10 с затворени очи, никога не съм го правил зад бара, иначе се е случило да чупя бутилка, като си прави експерименти. Концепцията идва от там общо взето, казва се флеер бартендинг, но тук го прилагам с тенис топка, за да координирам двете си очи, заедно с слабото око. Така. И ето така работи самото упражнение. Като цяло не е от най-забавните упражнения. Всъщност е и доста дразнещо за околните. Не е от най-практичните неща, които мога да направите, но от личен опит мога да ви кажа, че доста помага с коригирането на навика на слабото око, тъй като за да е слабо окото, значи мозъка си изградил навик да не го използва. И единственият начин да го подобрите е като отучите лошия навик да не се използва, а именно като го използвате. И тази игра е перфектното средство да се върнете към нормалното, след като вече разберете какво точно причинява недовиждането в едното око. Може да сами да си измислите някакви такива игри, които да противодействат на ефекта, който прилагате, а именно седенето на компютър, телефон. Това е една от най-често срещаните причини да се получи замразяване на зрението. И едно от другите неща, които всъщност правя, е просто наблюдавам всичко и всеки около мен по такъв начин, че да изпитвам интерес, т.е. не трябва да има страх, че нещо ще се случи, не трябва да има очакване, че човек ще направи нещо или и животното ще ви нападне, също не трябва да има и форма. Не трябва да подавате значение на нещата, които са във вашия фокус, за да може да използвате окото си на пълния му потенциал и точно това го съживява, когато нямате предразсъдъците, че нещо вече се е случило и се отказвате предварително.
а именно наблюдавате си интерес, както аз наблюдавам в момента тази топка, въпреки че го правя подсъзнателно, да ви говоря, но то вече е част от един вид рутината ми, затова е лесно за мен и ето, както казах, мога да усложняваме упражнението, като имайте предвид, че стената ни връща винаги под прав ъгъл, малко или много, въпреки че е нещо като огледало. Докато другите ръбове ще бъдат доста по-трудни за предвиждане, например, ако се опитам да ударя два ръба едновременно, това ще направи трудността на играта доста по-висока и съответно рефлексът, който ми е нужен, ще е доста по-бърз, за да я уловя. Но пък е интересно надграждане вече, след като ви стане твърде лесно да използвате само един рикошет. Нещо от този род се получава, когато се целите в ъгъла и като цяло е добър начин да дигнете трудността. И общо взето оттам идва още по-добро виждане, но да не бързаме като цяло. Търпението е ключа към изграждането на навици. Веднъж след като е навик, става доста лесно да се използва, да се надгражда. Общо взето като мускул, колко повече го тренирате, толкова по-силен става. И това е общо взето основното на играта. Има доста на къде да заобавяме с точно тая топка. Например, може да използваме някакви такива движения от бартендинга и да започнем да жонглираме с нея, но не мисля, че красотата в движенията е същественото. По-важно е да използваме окото си, за да проследяваме топчето във всеки един момент и точно по този начин то става силно. Това е за сега. Може би, ако има интерес, ще ви покажа как точно го правя, когато вече ми стане скучно да я фърлям само в стената. И благодаря, че гледахте тази налудничева игра, но опитайте и ще видите сами, че всъщност помага. Благодаря.